Сигурно на много хора им е интересно историята за затвора Алкатрас. Ние ще имаме тази възможност в днешния епизод да ви го покажем. Ако смятате, че ще ви е любопитно, последвайте ни в нашия YouTube канал, ако все още не сте го направили, абонирайте се тук отдолу и нека не чакаме, затръгваме! Много интересно е, че на кораба не пускат с оръжие. Не знам защо имаш тази табела. Само в няколко часа за нас и в няколко минути за вас ще ви разкажем историята за най-известния затвор Алкатрас. Така че, ако смятате, че ще ви допадне, ви молим да ни оставите един лайк и да изгледате видеото до край. Здравейте, приятели! Днес сме тук, за да ви разкажем историята на един от най-загадъчните затвори в света – Алкатрас, известен със своята непробиваемост, който е бил дом на някои от най-опасните престъпници в историята на Съединените щати. Пригответе се за невероятно пътешествие из мрачните коридори и за тежките затворнически врати. Лично се надявам да не ми се изстрели някой на главата. Кораба си са клатушка, но ние вече сме стари моряци, обиграни. След нашите филми от Косумел, не знам дали сте гледали, ще ви оставим епизода. За по-любопитните искам само да спомена, че едно посещение на този митичен затвор, включващ отиването и връщането с кораб и обиколка на всички съоръжения и аудиотур, струва $55 на човек. С Богом, мама, остават тук. Дай ни малко информация. До кога Алкатрас е било затвор? До 1963 е било затвор действащ. Намира се точно по средата на залива на Сан Франциско, този остров. За повечето хора е познат като Алкатрас и световно известен е познато като Алкатрас, но всъщност местните го наричат Ла Рока, скалата. Се предполага, че са посрещали затворниците и са им давали първите душове. А и тук съответно на това гишенце са им давали дрехи и обувки и там в дъното се вижда преднадлежности за първа необходимост. На кой ли затворниците не му се искало да си вземе един топъл или може би студен душ сред убийци и изнасилвачи. Забелязвате, техниката за сапуна е универсална, оставен в това, така че не е падал лесно. Робърт Страут е бил осъден за убийство във Вашингтон и е бил изпратен в федералния затвор на Алкатрас. Той е станал известен със своите изключителни познания в областта на птиците и експериментите си върху тях. Но един от най-известните затворници на Алкатрас е бил без съмнение Ал Капоне, американски престъпник и известен мафиотски бос, ръководител на мафиотската организация в Чикаго. Той прекарва повечето от присъдата си в затвора, където продължава да управлява своята криминална империя отзад решетките.
Значи първото, което казват за тези, които идват в Алкатрас, било, че трябва да запомнят две неща. Да си затварят устата и да върват залепнали до стената. Както добре забелязвате, килийките са 2 на 3, нещо от този род. Историята разказва, в този затвор са идвали най-опасните хора на Съединените щати, като убийци, изнасилвачи, крадци. Коридорите на Алкатрас са известни с мистерията си и зловещата атмосфера. Един от най-известните коридори в Алкатрас е носил името Бродуей, който е бил и централния коридор. Известен е още и коридорът на смъртта, където затворниците, изчакващи смъртното си наказание, са били заключвани. Коридорите на Алкатрас също така са били известни с различни легенди и мистерии. Смята се, че в тях е имало шумове, странни преживявания и паранормални явления, които се свързват с историята на затвора. Тук така, значи е било първото място, през което всички новонастанени са минавали чисто голи и съответно всички от тези просторни килии са им подвиквали и подсвирквали. А това, приятели, е изолационното. Моля ви, пуснете ме. Пуснете ме. Така влезем в библиотеката. Тук много от затворниците са чели първата книга в живота си. Но като е нямало телевизия или други неща, какво да правят, и това е нещо. Тук също може да забележите какъв е обема на келията. Просто вижте, не е имало място за много разходка. Имам посещение днеска. Какъв късмет? Мама, носиш ли ми цигари? Донеси ми цигари. Дай да те бутна за късмет. Разбира се, съсетели дежурните. Алкатрас, като известен затвор с висока степен на сигурност, охраната е играла важна роля в поддържането на реда и сигурността на съоръжението. Охранителите в Алкатрас са били избирани от най-добрите опитни сътрудници на федералната система за затвори на САЩ. Те са били обучавани да работят с най-опасните престъпници и да поддържат строг режим на дисциплина и сигурност. Тук всеки коридор си има някакво име. Този коридорски лист бил Мичиган Авеню, както виждате. Резумен, което виждам до сега, е нещо много впечатлително. Това е някаква голяма история, която имам честта да посетя. Затворът е бил изключително зловещо място със своите страшни камери и охранители, като фулата Алкатрас е била практически невъзможна, поради неговата изолация и бурните води на залива, в който се е намирал. Предполагам сте гледали филма с Клинт Иствуд, когато са избягали. Това е килията му. Както виждате в дъното, където са направили дупка, за да се измъкнат. А това е било оригиналната фигура, която са сложили. Забележете, че с една лъжица се е задълбали всичко.
Фугата от Алкатрас е един от най-известните и загадъчни случаи на бягство в историята на затвора. През нощта на 11 юни 1962 година трима затворници успяват да направят известното бягство от Алкатрас. Те използват домашно изработени човешки глави, за да заблудят охраната, а по-късно използват и домашно изработени плотове от дървета и въздушни капсули, които са изпълнени с въздух и използвани като плавателни средства, за да направят опит да преминат през Студения залив на Сан Франциско и да достигнат до сушата. Да, това, което видяхте, са тримата, които са единствените, които са успели да се измъкнат от Алкатрас, но до ден днешен не се знае дали не са се удавили, защото не са намерени, но са единствените трима, които са се измъкнали и за тях не се знае нищо. Имало и други бягства, но или са били убити, или са били намерени удавени мъртви някъде. Това е кухнята с дневното меню, което разбира английски, горе-долу ще разбира за какво става въпрос. Вижте. Добре виждате там в дъното са държали ножовете в някакъв шкаф под ключ, се предполага. Това, разбира се, е бил стола и според информацията, която имам, всички затворници са можели да се хранят по 3 пъти на ден. Тази зона казват, че е била най-опасната, защото на практика 3 пъти на ден са се събирали всички тези хора с нож и вилица в ръка. Така че предположете какво е можело да стане. Ето тези апаратчета в стола са били източник, от който е излизал газ, защото съответно толкова много хора при някакъв бой не са можели да ги окрутят веднага и затова са пускали такъв някакъв тип газ, за да ги опоят. Това, с което сега разполагам. Нашия разказ за Алкатрас свършва, така че ви напомням още веднъж, ако е допаднало това, което гледате, сега прикрепете си един лайк, сте се гледали за канала, да си играе в момента да го направите, като натиснете черния бутон долу. Благодаря ви, очаквайте новото ни приключение. Това беше нашето пътуване в историята на Алкатрас. Затворът, който остава символ на непробиваемост и безмилост. Благодарим ви, че се присъединихте към нас днес. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал за още увлекателни приключения. До скоро, приятели!